Renata Play. Olha a aula. Só que aqui já presta na vídeo. Vou agora. Дрифтуешь, он брат, хора-то не знает. На дрифтве? Да. Много хора има на дрифтве. Ще гоня BMX. Ты дебил. Напреде. О, ти за трека, брат, за скота. Ето, не го ще ми лим, брат. Я гледам с ван камера, шо. Какво ще гледам? Яко и, брат. Това го пускаме. Аудито и след нас. Колелото и много дебел. Оля, как беше? Ам джиксу рад си метли. Колено ли го френ, да? Оле го френ с У. Пак той са. Ти кът бен хикса кара. Аз отгоре го кара. И гризлито викам, той го кара. Ама викам, гризляне, то му е друг стила. Защото той кара пистово, ама старото, аутско. Ема аз му и към гризли, той са два различни. Едното е да си... Да. Ама аз към там трябва да си залегнал, към то не и да мене. Яо, мангалята. Има мангаля, ма нега си. Напред да фаем зеленото. Дай вън ниси. Каминаваме. Напред е, да. Само че ще миним зад корабния.
Ела ти кака откъде. И вот районното наляво. Зад кораб. Не напред. Ела ще ти покажа откъде. Напред ли? Сега ще покажа оригинално как. Напред ли? И после и наляво. Сега е наляво. Тук чичо ми имаш и шивачки. Фабрика имаш. Е, тук сме наляво. Генгста шит, ама малката бича си. Тук брат ми учил квартала ми. Надясно, да. Май лада еш, пак има пенис. Иво е тук от банката, е лада еш. Е там бърджура ми на... А то камион ли има? Пред него има ли? Има. Не бе, той имаме. Или няма да му пречи, май от ляло. Няма му пречи. По-добре. Тут я съм бил на камиона и знам какво е. Иво, ето я оди хубаво да речем. Не, дизела трябва да е голям. А, зимните гуми. А, кучето. Ма мастия. Масти! Масти! Те не могат да минат. Знаеш, то чакат там. Мини, мини. Защото не могат 35 минути да минат. И вот дясно сега. Ела дясна, дясна ела. Извън града си спазваме, да. Сега дай ако можеш. Иво е те по един. Ако мога настъпиш от ляло. Спазва ли си? И се най-то и не. Ако можеш на мене. Thank you.
сме на пътя, винаги гледаме лентата. Ако ска смени. В Германия ако сме, задължително горе. Попиши авария и ниско. И целта его е, ако не са спре лентата, значи клипа излиза. Ако са спре преди хижа приста, значи фейл, значи. Гаш айфонците. И после един кой сме снимали. Те респект за лентата. Та с моторчето да лапа. Ами, за кой карат такива хуини? Иво, карат хуини. Нюга няма карам такос. Колело на ток пак и има логика, ама не ми се занимава с батири. А, урагата. Абе, той респект за музиката. Оле, клипа става уникален, ай защо? Защото Иво, тъй сме стабилизирали. И няма ляво-дясно глупости. Тъй става про. Ето къде на бомбин пристава. Е там знамето да им нарисуваме. А те няма да дадат. А? Как на Найк? Как на Найк? Не, той видео. Идеята е да се пуснем баира. Ако не прекъснем лента, значи го можеш, значи си про. За сега не сме прекъснали. И видео от арената старт и кахме крайна точка хижа приста. То ще откачваме сега, брат. Ей, горе. Мяу-мяу, котка тако прави, а? Днеска на котката Иво фърлям луканка. Луканчица. Хапва, хапва си. Съм го направил котто дебил да е кат-катил. Да, да. Ама спи кат крал, брат. Кат крал спи. И пази три блока територия, само ги пази, брат. Тото и за него е супер много. Мале шибоното вълво. Музиката голяма, с колело ни огънди е мина пътта била, брат. Сот мота уби. Си колко 14 000 ампера поток. Бълката до отрами. И зависи на какво волюм е. Ама тъй може да от... Много може тъй. Така сега са хаби ефективно. Сега е много яко, са много е добре, не знам. Без музика за къде? Не съм с Сонито и с друга колонка съм, но и Сони, помниш? А, не. Та си... Та си каква е твоя... Не, но и смарт колонка, да какво си... Има, ти си и твоята. И друга, да, ти си. Това аз там съм сигурен, че музиката я пускаш правилно. Понеже ти разбираш от музика, пък и аз що ме чувам,
Иди от тази тонконка. Пак ние сме на колетата, сме навънка и пак чувам, брат. Ма не бе, то пак е добре. Горе, горе трябваше. Да, сега. Тук няма как. Трябва да минем бързо. Ако можеш, и няма. Иго тук трябва да минем бързо. Чакам Иво. Мини камиона. Въпта трябва мани. И те трябва минат. Сме там. Има помпа. Иво, тук е снале.
А, без пауза, ако направим ще е уин. А, то се бе. Ха-ха. Ау. Ти прекируйте, трябва внимаваме, брат. Ага. Аз много се каляма. Долу спираме на пяска. Държим. Не, там има. По-добре. По-добре. Внимай! Там те е, тъй дръж! Дръж я! Ао, на ес! Иво на ес долу или? Ао, трябваше долу! Ти имаш спирачки, нали? Ау, беги го, беги. Ти кой гюбек? Мале колелото е уникално. Мале. Ти за здравето игра. Тя е само шудрак. Абе, тука. Тука ли ще е крайна точка? Къса са ебали, ташак. Майна. Мале. Тук с кадийката едно време, знаеш какво сме правили? Защото то помага его за здравето. Аз с тебе съм цъкал фризби. Так. Знаеш къде? То много нацепва. Тук гаража. И то, е, тогава ставаш много здрав, защото фризбито е много яко, брат. Той е кръг. Ще еш да е топ, брат, топ. То много нацепва, момче. Значи в момента сме на 25-та минута от арената. Не е спирана лентата, не. Не. Трябва там да видим Дунава и мога да я спра. И аз мисля, че клипът ще стане яко. Ате. Ето тук снимам. Аз почва и кача, ще ги покая. Има дрифт.
Drift Session. Мале, сега като падне снега. А да не са при трепим стои. Му Иво някой път има лед, знаеш какво става? И ще видим, то зависи каква е зимата. То няма зима. То вече трябва да има зима. Аз казвам се родил три пъти валял сняг, пък виж всяко е времето. И то времето се смени просто. Змията прави други филми, брат. Давай там края, мале. Те хората да видят Иво лентата залеза. Дунава да го видят как. Сърбите са затворили Дунава. Давай там е финала. Ето е правим. Ето е. Иво, ето е. За хората. Уин. Точно 28 минути. 27 и 40.